Детето навлиза в тая игра. Ямбол е града, Ямбол е стила, Ямбол е града, Ямбол е стила. Здравейте! Аз съм Мартина Маринова. Днеска се намираме в Ямбол. Ще се разходим. Затова заповядайте с мен. В този хубав януарски петък решихме да се разходим до Ямбол. Извадихме голям късмет с времето, тъй като оцелихме един от най-топлите измежду мразовитите дни на януари. След като пристигнахме до желаната дестинация, се пуснахме на разходка из парка, наречен на града Ямбол. Този парк е чудесно място за разходка, обграден от река Тунджа с огромни пешеходни алеи, детски площадки, спортни и атрактивни съоръжения. Едно наистина добро място за отдих. Специално впечатление ни направиха скулптурите в парка, мравки, пеперуди и всякакви други чудати животинки. А сега вижте част от нашата разходка. Другото място, което успяхме да посетим, беше центъра на Ямбол. За първи път имахме удоволствието да го видим, макар и да сме идвали много пъти преди това. Центъра беше доста оживен, просторни пешеходни алеи, исторически забележителности и множество заведения, в които може да изпиеш чаша кафе или да хапнеш, ако си гладен. За финал на нашата разходка се качихме на върха с българското знаме, което липсваше, но за сметка на това си направихме малко фотосесии. В Ямбол и не знаеш къде се намира. Югоизточна България, бързо човек се климатизира. На 100 км от брега добре се релаксира. Купона стартира, парти в моята квартира, който както иска. Това беше нашата разходка в Ямбол. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за канала и до нови срещи. Чао! Който консумира, не умира. Обичаме Ямбол, бира и жени, винаги с нас купонът си върви. Защото в Ямбол купонът си тече, дори на 100 километра.